бързичко минават тия реклами, но сега ще се ангажираме да ги направим така малко по-дълги, да може да си свършваме и някаква друга работа, все пак да не сме толкова... Да, разбирам те, но все пак заповядайте сме да рекламирате при нас. уважаеми. Да, а сега при нас и за да рекламират, но и за да ни разкажат за нещо много по-интересно. Много готини гости. За мисия Родина ще си говорим. От организацията до реализацията, до това, което включва. Може би ти нещо, ако допълниш и да дадем думата на гостите ни, защото има доста неща, за които да се разкаже. Маги Илиева е тук при нас. Много се радваме да те видим, Маги. Здравейте! Отново ще говорим за нещо много хубаво и за много неща, които се подготвят. То не е едно и две. Да. И Александра Варева. Здрасти, Алекс! Здравейте. Много се радваме да те видим. Аз съм сигурна, че голяма част от нашите зрители вече те познават. Не е ли странно така да я представяме с име и фамилия? Нали? Малко ми звучи така сухарско. Само Алекс, не е ли? Окей. Нали? Аз така обявих. Александра Варева, здрасти, Алекс. Да. Значи ти си фамилиарничиш за зрителите име и фамилия. Не ти харесва. Не е коректно, но здравейте, добре дошли. Здравейте, за нас е чест и привилегия да бъдем ваши гости отново. Много си мила, мерси. Сега, преди да ни разкажете за всички тези красоти, които виждаме тук, искам първо да поговорим за концерта, който предстои на 25 септември, който ще бъде на мисия Родина. Да. Маги, към теб се обръщам. Разкажи ни малко повече за подготовката. Първият концерт, обявили сме го мега концерт, защото това наистина е мега за нас като постижение, че можем да реализираме един толкова голям проект. За първи път под наслов Мисия Родина, да бъдат включени в него. Мога сега даже да загадна част от изпълнителите, които ще участват. Днес дори ще пуснем афиш, в който ще бъдат обявени всички. Разбира се, ще си запазим и така изненада за самия концерт, защото има хора, които до последно няма да обявим, но малка част от тях са Николина Чакърдъкова, Боряна Карпатова, Морено, ансамбъл Българе, разбира се. Александра Варева ще изпълни изненада какво, защото тя има толкова дарби и таланти, че ще бъдем в очакване какво точно ще изпълни. Андрей Михайлов, който също е от солист на ансамбъл България и едва на 9 години. Албена Вескова ще чуем, Нана Денс ще танцуват, Криси Велин, певицата Емилия и Николай Славеев и още. Но сега няма да ни ги издават. Доста пишно. Ако искаш ние да издадеме, всъщност изненадата ще бъде един дует, уважаеми зрители, който аз и Дани ще... Защо се смееш? Защо издадохте? Да, защо издадохме? Еми така е, нека се знае. Аз не знам, между другото, Маги, дали е... Разбира се, че си го предвидила и това е мислено, но когато се запази някакъв такъв мистериозен елемент, по-притегателно ли за публиката, отколкото да се обявят имената и аз примерно да си харесам заради един изпълнител дойда, ти заради друг. Със сигурност, да. Е хубаво да не се знае, така ли? Хубаво е, да. Добре. Ако искате сега да видим и промото към концерта, айде да го видим всички. Сигурна съм, че ще има много хора. Наместили се ме интересува. Всичко наред. Да, ще има много хора. Призоваваме ние, между другото, леко подклаждаме, нали, и каним. Ще те помоля, когато е готов този афиш, нека да имаме и ние един, като електронна визитка, просто да се върти, защото то не остана много време. Има 5 дни до концерта. Да, 25 септември, това е сряда, така че наистина е след броени дни буквално. Да. Вярвам, че ще се получи добре и особено когато за такова мега събитие, пишно събитие, стои и добра кауза. Да. Така че това си струва да бъде подкрепено. Сега ще ни кажеш и за изпълнението на Алекс, може би самата тя да ни каже. После и за тия неща тук да ни разкажете. Ти първо започвам с уточнението. Обичаш ли да се снимаш? Да. Защото някои твои близки не обичат да снимат. Питам, нали, да не е семейно да се предава нещо. Зависи.
Да. Тоест не си против при нас да се снимаш. Да. Добре. Друга да ще помоля да отказваш участие. Тук да си ползваме ние ексклюзивитет. Как те привлекоха тебе, Алекс, все пак на крехка възраст си, нали? Така да не казвам малка, но си супер млада дама. Кое те дръпна в тая кауза? С какво ще се изявиш ти? Самата кауза ме претърпа честно. Един ден просто като нормалните 11 годишни деца си, както се казва, скролвах в TikTok и се натъкнах на мисия Родина. И си викам, какво е това? И отидох в Google, съответно в техния сайт, претърсих и си викам, колко е уникално, смисъл. Там има супер много известни личности, прочетох и принципите, даже си имам един любим. Кой ти е любими? 7 принцип, който се казва, че трябва да помагаме, да даряваме сума, усмивка, може да направим много добри дела, за които не се изискват и средства. Да. Има много смислени относно държанието на хората и почита към нашата държава. Да, и към всичко родно. Дено, и какво направи? Ти се свърза с... писали или как? Всъщност, то леко е по съдба, защото имаше един концерт, който казваше се Шуменската гара. Той се случваше само веднъж. Тогава всъщност се срещнах с Маги на концерта. Поговорихме си. Аз тогава разбрах, че от мисия Родина. И беше много забавно. Ама как? Я ми разкажи малко. Дойде, представи ти се и какво казва? Много ми харесва това, което изповядвате. Тя малко преди това беше направила един проект в училище, всъщност, който беше направила сама, беше нарисувала... Имахме проект по свободна тема и реших да направя за мисия Родина. Оттам тръгна всичко. Да. И аз, разбира се, я разпознах на концерта, отидах да се запозная и така се свързахме. От тогава тя е неотлъчна част, лице на мисия Родина, твори. Даже сега бихме искали да разкажем малко повече за Жеравна на 2024, този сезон, който миналия месец. За първи път открихме щанд на мисия Родина. Даже ние сме дали снимки, можем да видим от събитието и Александра беше направила над 290, мисля, че артикула, ръчно изработени, изплетени от нея. А на този щанд, освен че се продаваха нейните прекрасни аксесуари, също и хората се записваха като с желание да станат част от мисия Родина. Бяхме сложили принципите там, начините, по които човек може да се запише, така че беше, смея да кажа, един много успешен старт и в това направление. Да. Когато спираха при теб така да поговорят, поразпитваха ли или просто чисто като потребители разглеждаха и си харесваха по нещо? Те повечето идваха, заглеждаха се в начините и принципите, ние отивахме при тях и им помагахме. Питахме ги, искате ли да ви кажем повече за каузата? Те казваха да, моля. Ние им разказвахме. Бяха доста въодушевени, който дойдеше един път, връщаше се втори път задължително. Да. Хората доста добре го приеха, нещо ново, нещо различно като кауза. Срещахме се с 2 учителки, които решиха да включат техните училища. Да. Беше доста забавно, защото идеята от мисия Родина е да тръгне от децата към големите. И се надяваме децата да израснат с тези принципи, за да направим България по-добра държава. Алекс, ти на 11 не се ли измори там много? Я ми кажи сега, че... Бях, честно да ви кажа, наистина бях доста изморена, но как да кажа така, бях доста въодушевена и исках да стане. Намери сила, да. Да, казвах си, ще стане, ще променим България, ще успеем и не се предавахме, стояхме там до 2 часа през нощта, може би. И се държахме. Имаме кадри оттам. Сега ще ги видим, за да се запознаят по-отблизо и нашите зрители. Намираме се пред щанда на мисия Родина. Какво е мисия Родина?
как може да се включите, ще ни разкажат хората, които са направили и тези прекрасни изделия, които са изцяло ръчна изработка. Казвам здравей на Гергана и на нейната дъщеря Александра. Здравей! Здравейте! Мисия Родина е система от 20 принципа. Тези 20 принципа ще помогнат България да стане една много по-добра държава за живеене. Както казва Алекс, само един от тези принципи да спазваме определено ще помогнем на държавата да стане най-прекрасната на света. Дай ни пример от тези 20 принципа, които всеки от нашите зрители, който пожелая да разбере, може да ги открие в сайта ни Мисия Родина. Кой е твой любим принцип? Можеш да си избереш от тези 20? Честно не. Значи аз много пъти се опитвах, прочитайки ги вече ги знам наизуст. Идеята беше да си избера един от тях. Не мога да се избера нито един. Вътре са в самите принципи нещата са заложени така, че всеки един българин може да го спазва. Като например знамето на България да бъде във всеки един дом. Смятам, че всеки може да го направи. Да. Или всеки да притежава народна носия. Все пак мястото ни за живеене е България. Моят любим принцип е 7-ми принцип, който гласи, че трябва да помагаме, да даряваме усмивка, добра дума, да помагаме, защото това е много важно. Аз смятам, че хора има нужда от помощ и някои им се усмиват и ги смятат за неравни, за това, че са по-нисши от тях. Но това не е вярно. Всеки човек има своя дарба, която да следва, която да го отличава и мисля, че всеки има нужда от респект. Моят любим принцип от Мисия Родина е 15-ти принцип, който гласи: подкрепям българската култура и изкуство, традиции и фолклор. Имам своя национална носия, научих няколко български фолклорни хора и песни, чета стари и нови български автори, пиша на български и изучавам историята на народа си. Браво, Много хубаво. Да. Кой беше това дете? Това е Андрей Михайлов. Това е солиста, за който казах. Да. Той също е в Мисия Родина. Да. Андрей Михайлов смени Христо Димитров на сцената в Добруджанския му танц. Да, те освен всичко бяха и водещи, откриха Ние фестивал. леко ги поволнихме. Гергана я пенсионирахме. Значи не искам да ги каниш повече, ще вземат... Сега на концерта на 25-ти, Алекс, също ще имаме щанд. Да. Отново и хората ще могат да намерят там прекрасните неща, които Алекс продължава да твори. Добре, само Алекс ли твори? Примерно тия неща, които някой може да иска да се здобие с сумата да подпомогне може да... мисията. Да, ако не си купи нещо, може да дари. Ние в нашия сайт имаме дарителската сметка. Навсякъде в социалните ни мрежи имаме дарителска сметка обявена, така че всеки, който има желание, може да го направи. Виждаме, освен приготвените красоти на Алекс, виждам и книгата на Виктория Петкова Българознайко. Ще има щанд на нейните книжки, така че също... Тя е част от Мисия Родина? Да, тя е част от Мисия Родина и подкрепя всичките ни каузи. Заедно правим много и бъдещи проекти също очаквайте. Биолайн козметиката също ще имат щанд на концерта, също Бродика. Това е много хубаво и аз с нетърпение очаквам този концерт, защото според мен по някакъв начин ще сплоти много от хората, ще ги събере на едно място и съм сигурна, че ще има успеваемост. Само че съвсем скоро след това, на 28-ми, предстои още едно събитие, което трябва да се организира паралелно с 25-ти. Кажи ни малко и за него, за почистването в Панчарево. Това пък е първата кампания, която организираме през Мисия Родина с помощта и подкрепата на Столична община, район Панчарево, които ще осигурят за всички доброволци ръкавици, чували за смет. Също така ще имаме място, където ще складираме буклука и те после ще могат да го извозят. Всеки един, който би искал да се включи като доброволец и да почистим заедно, може да види
също в нашите страници и профили в социалните мрежи, във Facebook имаме Instagram, TikTok, в сайта ни, така че може да види повече информация. Този пункт, на който се събираме, е обществен паркинг Кокаляне. И оттам вече ще се разпределим и ще тръгнем Този големия паркинг в началото на езерото. Отляво е стената, така да се ориентират зрителите. Да. А защо преценихте Панчарево? Защото това е една много любима локация на, мога да кажа, всички хора, които познавам, на мен включително. Но, за съжаление, винаги, когато съм ходила там и мои приятели и близки, сме споделяли колко е замърсено и решихме да тръгнем оттам. Разбира се, ще следват и други такива локации, които ще чистим, но решихме да стартираме с тази. Ти, как попита, не очакваше да ти кажеш, защото имам къща там и искам да се поръчистим. Да поръчистим наоколо. Има си Какво лошо принципи. има? Ами, разбира се. Дай може да имам и къща. Пожелавам ти, Маги, това въпросно замърсяване или така да кажем по-неприветливо като обстановка е следствие на многото посещаемост, вероятно. Не, че са обрасли клони и подобни. Има също и клони, така че който има желание да си вземе някакви такива. Да се подготвени. Какво ще има? Ще се сечели, или просто ще се прави някаква оборка? Така. Който с каквото се екипирал, със сигурност няма да е излишно. Тук предлагам и някакви леко водолази, ако има такива, защото сигурно и по дъното, леко да покрием и водната част. Добре, аз ще с водолазите. Значи обещавам ми се родина. Но да не пропусна, че също това го организираме с подкрепата и на гребна база Панчарево. Те също ви подкрепят. Да. Нека да видим за почистването, също имаме кадри. Здравейте! Остават броени дни до кампанията, която организираме с Мисия Родина да почистиме заедно Панчарево. Датата е 28 септември, събота, 10 часа сутринта. Побързайте да се включите като доброволци и нека заедно да бъдем примерът за това как да се грижим за нашата прекрасна родина България. Можете да разберете как да се включите кампанията с описанието под видеото. Много хубава инициатива. Поздравявам ви за това. Кой видяхме, освен вас двете? Това е Ивелин Иванов. Той е млад предприемач, собственик на Brothers Barbecue. Така че той подкрепя като лидер каузата на Мисия Родина и заедно организираме и почистването. Това почистване. Добри са така и пак да кажем, нали, в името на добра кауза, добри са те инициативи. Може би някакси трябва да стане още по-широко достъпно, да достигне до повече хора. Аз съм свидетел, че ти доста сериозно се трудиш върху това. Да не говорим пък как се организират две събития в рамките на 3 дни. Нали? Тоест, организацията е много по-дълга, но реализацията им е от 25 до 28. Сигурно ти е малко нагорно. По принцип е доста предизвикателно начинание, но вярвам, че ще успеем. Имам и, разбира се, помощници в екипа ни. Така преди няколко месеца се добавиха още 2 дами. Едната е, даже и за нея съм разказвала при вас, тя живее в момента в Виена, но там много активно ни съдейства и както и общността там. Каквито събития се организират в Виена с българи там, тя е там, популяризира Мисия Родина. Тя се казва Диана Христова и е пиар на Сдружението. Също и Ивана Цанкова, която отговаря за социалните мрежи и всичко, което виждаме е качено, е благодарение. Значи сега ще се видим ли днеска? Ивана ще се погрижи, нали, да се появим на... Това гостуване трябва да бъде отразено. Разбира се, че ще бъде. Пожелаваме успех на всяко едно начинание. Естествено, подкрепяме и сме с вас. Сега само един последен въпрос имам към Алекс. Алекс, това е първата седмица в училище. Кажи ми как е там. Как успяваш да комбинираш всичко? Тя не ходи, тя бяга от училище. Майка й потвърди. Нормално, да. Не е ли така? Не. Извинявай, аз не... Аз по принцип доста обичам училище. Ние тази година, аз съм 5-ти клас, съответно сме с други госпожи и господиновци. Сега имаме нови учители. Ти господиновци да внимаваш, защото... Те първо се опознаваме с тях. Да. Изглеждат много мили хора, всички са доста
Не, имаме една интересна случка от 16 септември, началото, нали, първи Откриването, учебен да. ден. Да, бяхме в класната стая и, нали, госпожата искаше да се опознаваме. И стигнаха до мен. И аз казах, ами аз тренирам само 4 спорта и 3 организации. И госпожата леко... Излез. Ти излез. Да. По принцип да ти кажа, обикновено така учителите, госпожите, както каза, и господиновците, те така препитват и сверяват развитието на децата. Не е обратното. Нали? Така че не дай да бъдеш толкова критична. Вярвам, че така ще намерите общ език и ще се развивате добре заедно. Сигурен съм, че активното ти участие като съмишленик на мисията няма да се отрази на обучението ти и някак си ще успяваш да ги съчетаваш. Да, аз поканих и моите съученици на концерта и госпожата. И как го приеха? Ами, Ще видим, нали, малко имаше така. Аз тук имам един подарък за вас. Дани, супер. заповядай. Благодаря ти, Алекс. Намери гривната, много ти благодаря. Много си мила. Ето, може да видите. Твоето какво е? Ключодържател. Ключодържател. Украшение за чанта, да. Да. Това са ръчно изработени от теб неща? Да. Добре, нека само малко ще ми позволиш да разширя. Значи, ученичка в 5-ти клас. Да. Започваме оттам сега. Твоето основно занимание е обучението ти. Някак си 4 спорта вкарваш, някак си активна в събитията на Мисия Родина и през това време, тук към майка, тук имаме лека експлоатация на детски труд, но си затваряме очите, защото е за кауза. Как намираш време? Как става това нещо? Аз по принцип съм доста организирана. Мама така ме учила. Благодаря, мамо. Браво, много беше хубаво това. Като имаш доста задължения и вече, нали, си по... Всъщност, единия ми спорт, акробатичен рок-н-рол, преподават Силвия Почина и Емил Видев, които са също включени в Мисия Родина. Ама тя е проводник, всеки си зарибява. Не е пропуснала никой. Аз наистина съм изумен. Ако все още някой, който я познава добре, не е включен, то е защото още просто не сме се видяли, иначе е говорено. Да, вече ще бъде зарибен, придърпан и въвлечен в каузата на мисията. Благодарим ви, момичета. Пожелаваме успех във всяко едно начинание. Благодарим. А ние, Стефане, с теб, оставаме тук и след рекламите.